15 глава от Йоанна, 1-2 стих. А когато дойде Утешителят, когото аз ще ви изпратя от Отца, Духът на истината, който изхожда от Отца, Той ще свидетелствува за мене. Но и вие свидетелствате, защото сте били с мене от начало. Това ви казах да не се съблазните. Ще ви отлъчат от синагогите, даже настава час, когато всеки, който ви убие, ще мисли, че принася служба на Бога. И това ще сторя, защото не са познали нито Отца, нито мене. Но аз ви казах тия неща, та кога дойде часът, им да помните, че съм ви ги казал. Отначало не ви ги казах, защото бях с вас. А сега отивам при Отца, който ме е пратил, и никой от вас не ме пита къде отиваш. Но понеже ви казах това, скръп изпълни сърцата ми. Обаче аз ви казвам истината. За вас е по-добре да отида аз, защото ако не отида Утешителят, няма да дойде на вас. Но ако отида, ще ви го изпратя. И той, когато дойде, ще обвини света за грях, за правда и за съдба. За грях, защото не вярват в мене. За правда, защото отивам при Отца и няма вече да ме виждат. И за съдба, защото князът на този свят е осъден. Имам още много неща да ви кажа, но не можете да ги понесете сега. А когато дойде онзи духът на истината, ще ви упъти на всяка истина. Защото няма да говори от себе си, но каквото чуе, това ще говори. И ще ви извести за идните неща. Той мене ще прослави, защото от моето ще взема и ще ви известява. Всичко, що има Отец, е мое. Затова казвах, затова казах, че от моето, като взема, ще ми известява. До тук. Господи, слава да бъде името Ти, тук тия стихове прочитаме и сме уверени, че те вече се изпълниха. Това беше едно Твое пророчество за Твоя избран народ, за Твоите люди, които ще свидетелстват за Тебе. Ние Ти благодарим, че ни изпрати Утешителя, който свидетелства в живота ни за Тебе, припомня ни Твоето Слово. И не само това, но изработва в църквата и плода на Святия Дух и делата Божии се явяват чрез Него, чрез Твоя народ и чрез Твоите люди. Ние Те молиме да ни благословиш и тези думи да останат в сърцата ни и да не се притесняваме, че може и да ни отлъчат от синагогата, че може някой от нас и да убият, но не могат да убият душата, защото тя е Твоя. Господи, помилвай ни, благослови ни при нас, с нас, в нас остани. Слава да бъде на името Ти. Алилуя, слава Тебе, Господи. Благодариме Ти, Душе Святи, молиме Те да ръководиш това събрание. Благодариме Ти, Исусе, молиме Те за Твоята благодат и истина, на Твоето Слово да бъде в сърцата ни, поклон на името Ти. Амин. И като дойде Утешителят, когото аз ще ви изпратя, който изхожда от Отца. Векове наред са се препирали откъде изхожда Святия Дух. Еми е тук пише откъде. Изхожда от Отца, аз ще ви го изпратя. Духът на истината, който изхожда от Отца, Той ще свидетелствува за мен. Но и вие свидетелствате, защото сте били с мене от начало. Обаче дали свидетелстваме?
Дали свидетелствам? Или се страхуваме? Време е. Ние се молим, Господи, дай духовно пробуждане и съживление в България. Чудесно. Ама това пробуждане трябва да дойде, като се пръсне Божието Слово. На роднини, на близки, на приятели, на които около нас имаме, да не се притесняваме, да свидетелстваме. Но резултата е такъв. Когато свидетелстваме, дори ще ни изгонат от синагогите. Един млад човек там в една църква го попитал пастира, къде ходиш на църква? Ами от време на време хода еди къде си, но от време на време хода и на болни на глада. И тогава той му казал, ти тук повече няма да идваш и кръкът да не стъпи повече тук. Защо? Не може да ходиш на боли на ливада. Ето това в днешните дни се изпълнява. И той е млад човек. Е наранен заради тая, по тая причина. Но и с вас може да се случи. А кога може да се случи? Когато говорите истината. Когато свидетелствате истината. Тогава ще ви намразят. Защо го намразиха Исус? Защото говореше истината за човеците от този свят, че делата им беха лоши. Че делата им са лоши. И утешителят точно това ще прави. И това, ако се съмняваме, че ни употребява Святия Дух, ето има три неща, които трябва да ги помниме, че като дойде Святия Дух, ще обвини света за грех, за правда и за съдба. А как ще го обвини? Чрез християните. Ще обвини света за грех. Защо? Защото не вярват в Исус. Това е най-големия грех. Всички други грехове, откраднал, излъгал, не знам какво направил, покаял се, ще му се прости. Но ако умре в неверие, няма прошка. Защото Исус го казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, е осъден. Осъден. Затова трагедия е голяма, ще бъде в съдния ден, когато майки и бащи видят децата си осъдени. Видят роднините си, бащите и майките си осъдени, жените си осъдени, сестрите си осъдени, братята осъдени. Защо? Защото не сме им казали, защото не сме се молили достатъчно, не сме направили нищо, всичко възможно да бъдат привлечени. Това е трагедията. Такава трагедия ще бъде за много вярващи, защото децата им ги няма в църквата. Защото те предпочитат света, те предпочитат кариерата, те предпочитат богатствата, те предпочитат славата на децата си. Техните деца да ги прославят, техните деца да се омъжат или оженят за големци, за богаташи, без да си дават сметка какво правят. И така Святия Дух ще обвинява света за грях. И това е най-големия грях на човечеството, че не повярваха в Исус. И това е греха на България. Това е греха на България. Народа се обезвери и не вярва на думите на Господ Исус Христос. Предлага ни се милост, помилване. Всички човеци, казва Библията, се грешиха. До един, нема праведен ни един. Но слава на Бога, че Бог е дал изходен път. Който желая да бъде помилван. Искате ли да бъдете помилвани?
човеците не искат, но вие, които сте дошли, сте поискали да бъдете помилвани и тогава ще видите разликата между това, който вярва в Него и това, който не вярва в Него. Той, който е предпочел да бъде хулен, унижаван, да му се присмиват, че е християнин, да го подиграват. И той, който е предпочел света, а света ще бъде осъден. И той е осъден. За правда, че отивам при отца и няма да ме виждате вече. Ето това е едно пророчество, също което Господ Исус Христос изговори пред апостолите и то се изпълни. Но те го виждаха известно време до 40-тия ден, докато се явяваше на апостолите, на двамата, които пътуваха за Емаус, на 5000 братя след това, които беха събрани в Неговото име. И за съд, защото този свят е осъден. Ние искаме, днешните модерни проповедници искат да помират света с църквата, няма да стане. За съжаление виждаме големи евангелизатори, четеме техни проповеди, нали, че църквата трябва да отиде в света, че трябва да се слееме в света, че трябва да правиме добро, че и света да се научи да прави добро, обаче няма да стане, защото сме на различни духове. Много хора се учудват, и аз съм се учудвал, на добри хора, които са правили много добри дела. Много добри. Но когато чуят за Исус, скачат, разгневяват се, нямат мир и се учудвам как можеш и тия добри хора да стигнат до това състояние. И съм се чудил защо и разбрах защо. Защото в тях е духът на този свят. В тях е духа на Антихриста. И когато чуят за Исус, те скачат. Скачат, негодуват. Имахме един роднина, много добри неща беше направил, ама много добри на хората. Той беше началник на един гараж и с камионите, на това кара пясък, на оня тухли, на другия, помага на хората, каквото може, само помага и върши добро. Но когато чу за Исус, изговори няколко хулни думи, тия хулни думи го осъдиха, той получи инсулт, плачеше, защото не може да говори и така си премина. Друг много добър, интелигентен, образован човек. Образован, културен, интелигентен, на много такава отговорна дейност. Когато чу за Исус, се развика, разкряска се и аз не може да го познае. И сигурно вие имате такива случаи. Защо? Защото в тия човеци е духа на Антихриста. И тия такива човеци, когато дойдат, то дойде Антихриста, те ще бъдат образовани, интелигентни, нали, ще вършат добро, ще правят добри дела, но няма да искат да се споменава името на Исус. И ние виждаме, че се подготвя идването на една така наречена църква на Антихриста, която ще бъде съгласна и ще предложи в тая църква да членуват мюсюлмани, юдеи, буддисти, йоги, мормони и всякакви други. Но единственият, когото няма да могат да понасят, това е Господ Исус Христос. И затова ви казвам, има много литература, интернет, разни проповеди. Четете и вижте, няма ли го Исус, отпърлите. Книги,
хубави книги, чудесни книги за тоя, нали, евангелизатор, за онзи светия и така нататък. И в цялата книга Исус го няма. Това е духа на Антихрист. Той няма да дойде тук, нали, и да каже в църквата да почне да хули, но по един хитър начин ще се старае това слово, което е излезнало от устата на Исус, да бъде забравено и да бъде заменено с друго слово. С интересно слово, с много любопитно и интересно тълкование на думите на Исус. Специално тълкование. Но да не е това, което е излезнало от устата на Исус. А от Неговите уста виждаме какво излиза. Ще дойде време, когато ще ви убиват и ще мислят, че при нас е служба на Бога. Това са Неговите думи. И това ще сторя, защото не познават нито Отца, нито мене. Това са хора, които не познават Отца. Това са хора, които не познават Исус. И те преследват други християни. И това не е тайна за човечеството, че са избивани по времето на инквизицията, някои спорят там, нали, 9 милиона, 3 милиона, не знам колко. Но един човек да е убит, това е престъпление. Един човек да е убит. Сигурно знаете и за тия войни в Великобритания между протестанти и католици, и там се избиват едни други. И те мислят и едните и другите, че служат на Бога. Те мислят, че служат на Бога. Когато отидат и взриват една евангелска църква и мислят, че служат на Бога. Защото са най-правените. И другите, пък като отидат и взриват една католическа църква, и те мислят, че служат на Бога. Защото уния не са от нашите. И тоя дух също е духа на Антихриста, който искаше да се промъкне и в самите апостоли. Господи, видяхме един да изгонва бесове, но му забранихме. Защо му забранихме? Защото не следва нас. Забранихме му. Той не е от нашите. Не му забранявайте, защото не може човек, който да е извършил чудо в моето име и след това да може да ме похули. Да може. Защо? Защото Святия Дух не може да хули Исус. Защото хората, които, чрез които се вършат тия дела, в тях е Святия Дух и те не могат да похулят Исус. Вие можете ли да похулите Исус? Некой от вас може ли да почне да хули Исус? Ме не може, що не може? Ми защото го обичате, защото скачате, когато некой каже дума против него, нещо се надига в нас. Надига се в нас. Ами когато правим това срещу некои от нашите малките, които вярват, нали него хули? Ама това не се съобразява. Запомнете това, брати и сестри, този свят е осъден. Това е истина. И този свят, България ли, Америка ли, Русия ли, къде ще да е, Китай ли, мрази нашия Господ Исус. Мрази го, това е истина. И ние искаме вероучение. Нали, аз съм ходил по разни конференции за вероучение. Излизат и от Министерство на просветата и казват, 1 милион и 2 милиона подписи да се верете. Няма да има вероучение. Защо? Защо няма да има? Какво учи това вероучение? Не могат да отговорят. Това вероучение ще научи децата да не крадат, да не лъжат, да обичат баща си и майка си. Нали? Да правят добро на хората, да се смирят, да бъдат милостиви. Какво лошо ще научат? Ще научи вероучението. Не могат да приемат да чуят думата вероучение. Защо? Защото в тях е духа на Антихриста. И в тия хора, които реагират против вероучението, ще отговарят в съдния ден. Ние трябва да говорим истината. На конференцията религия или вероучение в НДК-то се изказаха. Пастири на евангелски църкви, Светия Синод, разни там организации,
И всички беха против вероучението. Това е истината. И ме среща след това пастир, аз написах една брошурка, Духът на Антихриста в НДК. Ти си писал за моето изказване. Ама ти изказа ли се така? Ми изказах се. Ма ти знаеш и вика, че няма никъде вероучение по света. Това е лъжа. Брате пастирю, това е лъжа. Аз знам, че има вероучение в много страни по света. А защо вие, като пастири, свещеници, владици, сте против вероучение? Защо сте вие против вероучение? Ами защото, вика, там ще ги научат, нали, евангелските пастири, ще ги научат да палят свещи в училището. Но викам, аз съм учил вероучение, а там в училището не се пала свещи. Проповядва се Евангелието, проповядва се притчите на Господ Исус Христос. Притчите, какви са тия притчи? Мъдрост по-голема от тая на Соломон. И защо няма мъдрост в нашите управници и да могат да решават тия проблеми? Еми защото отхвърлят мъдростта. И приемат глупостта. Ще направиме програма и така ще... Нищо няма да направите с тия програми. Ето къде вървите. Няма да стане с програми. Ще стане с помазание. Отгоре. Когато бъдат издигнати мъже с чисти сърца, с непорочни сърца и с чисти ръце да управляват България. Тогава ще дойде благословение върху тая страна. Иначе нищо няма да постигнат с никакви демонстрации, с нищо. Защото виждате, нали, аз чувам какво става по цяла България. Реколтата се съсипа Брезничко, Търговишко, Велико Търновско, Плевен, не знам къде, Монтана. Масово се унищожава реколтата от градушки. Айде спрете ги, нали? Вие щехте да победите природата. Аз съм слушал такива проповеди. Не от Амвона, но от атеистите. Науката ще направи така, че ще натиснем един бутон, ще вали дъжд, друг бутон, ще грее слънце, трети бутон, сняг. Четвърти бутон, ако има градушка, градушката спира. Не става. Не може, защото Господ управлява Вселената. А от нас се иска да се смирим. Да се смирим. Този свят е осъден. Не течайте към този свят. Ние виждаме, аз ви казвам, примери, един след друг, един, всяка година по 3-4 души, младежи и момичета отиват в света и загиват. И след това катастрофират. Даже съм два случая има, когато една сестра там от, къде беше, от Вакарел майче беше, на сватбата, на самата сватба в Евангелската църква, когато всички се радвахме там, и изведнъж чух Святия Дух да ми казва, една душа от Галилея отиде в света. Святия Дух скърби. Това момиче повече не стъпи на църква и никъде не го видах. Друг случай на мой приятел съпруг. Това момиче от Галилея отива в света. А защо отиват в света? Нека да си дадеме отговор. Защото искат луксозен апартамент, луксозна кола, образован съпруг или образована съпруга, и докато учат, ми, извинявайте за думата ми, надува главата, моли се дъщеря ми да си вземе изпита, моли се сина ми да си вземе изпита, моли се, взимат си изпити, взимат, стават доценти. Викам до сега, се молихме, къде са децата? Ема те, за тех не е интересно това във вашите богослужения. А какво е интересно? Къде е интересно? И след това резултата е следващия отново. Моли се, защото дъщеря ми се развежда. Моли се, защото сина ми се развежда. Моли се, ема какво, защо се развежда?
Защото отиде в света, където този свят е осъден. Бог предупреждава, че този свят е осъден. Говорете на децата си, на дъщерите си, на внуците си, на синовете си. Обаче повечето майки ще плачат в оня ден, като видят децата си там осъдени. Защото те ги бутат натам. Еди кой си, нали, твой колега или някакъв. Ама вярва ли? Ами той ще повярва. Няма да повярва. Няма да стане. Ако не повярва преди женитбата, не се заблуждавай. Един мой приятел, завъртя се едно момиче около него. Жоре, закъсняваме за църква. Закъсняваме за църква. Всеки ден. Ожениха се. Баща й там от елита на тая държава. И тя му казва на първата вечер след сватбата. Аз не вярвам в никакъв Бог. А защо ме караш да ходим на църква? Харесах те и исках да се оженя за теб. Разболя се от рак и си замина. Жалко. Жалко, внимавайте, помнете, че този свят е осъден. Този свят е осъден. И сега, някои брати и сестри, дай да взимаме хоругвите и да отиваме там да демонстрираме и да викаме долу тоя, долу оня. Ако знаете нещо за него, изобличете го. Обаче, ако не знаете, не викайте долу, защото ще заприличаме на уния юдеи, която викаха «Разпни го! Разпни го!» А защо викаха «Разпни»? Знаеха ли? Беха подбудени от първенците да викат «Разпни го». Подбудени от първенците и първосвещеници да викат «Разпни го! Разпни го!» Вчера дойде един брат у дома, той е бил в чужбина и отишъл тук в една църква, там един младеж, евангелска църква. Къде ходиш на църква? Ами на различни места, но хода на Булина, гляда при Петра. Ау, там да не ти стъпи крака! Та ви, добре де, защо? Ма как бе, там е друго учение. Добре де, кое? Кажи, кое е другото учение? Кажи го другото учение, за да знам да се пазя. Ау! Какво е това? Аз обаче се радвам на такива съобщения. Защо? Защото Исус казва, че ще има такива. Даже казва, горко ви, ако всички човеци кажат за вас, че сте добри. Горко ви, защото така говореха за лъже пророците. За лъже пророците. Защо говореха за лъже пророците? Защото те се нагаждаха към всеки човек и галеха греха, сакън да не изобличи някой нещо, за да може да се поправи и да се покае. Галеха и света. Бог е милостив, Бог е добър, добър е Господ, добър е Господ, добър е Господ, обаче греха не е добър. Не е добър греха. И обаждат ми се по телефона, ей, законник, какво плашиш хората? Какво ги плаша законник? Ти знаеш ли, че Бог е любов? Знам. Опитал съм и знам, че Бог е любов. А ти знаеш ли, че в греха нема любов? В греха нема любов. И ако човека не се покае, и ние сме свидетели на такива хора, от църквата в църквата, които когато се преминават, викат ужас, ужас, ужас! Какво е това? Къде отиват? А други, които ги укоряваха и ги хулеха по църквите, я, Исус, и с усмивка преминава. Я, Исус. И така казва Господ, 5 глава от Матея. Горко ви, ако всички човеци
кажат за вас, че сте добри. Горкови, защото ние тогава сме се стремили да угаждаме не на Бога, а да угаждаме на човеците. Светът ще ви намрази. Знаете ли защо светът ще ви намрази? Защото не сте от света. Исус го казва. Рано или късно този свят ще ви намрази. Защото не сте от света. Но дерзайте, не бойте се. Преди вас да е намразил, мене ме намрази. И затова Исус, когато се молеше в Гесимана, каза: Отче, не се моля за света. Не се моля за света, а ние предлагаме да се молиме за света. Да се молиме за тоя, да се молиме за ония антихристи, богохулници, да се молиме. Ми нема да ги чуе, нема да ни чуе Бог. Исус казва: Отче, не се моля за света, а се моля за тия, които си ми дал. И ние трябва да видиме кой какъв проблем има от тия, които Господ му е дал. И да се молиме, защото има много проблеми. Ето тук има една сестра, която и трите, и дъщеря, и сина, и тя са без работа. И ние се молиме, ама така между другото. По-усърдно, Господ да отвори врата, Господ да подейства. Други са болни, лежат болни, децата им натоварени, обладани и така нататък. Ние не се молиме за тях, се молиме за тия, които хулят. Които хулят и които говорят. Нема да се надяваме на Него. И като не се надявате на Него, до там ще стигнете. А на кой да се надяваме? На кого? Нема да се надяваме на това, който е отгоре. Еми тогава вие се надявате на това, дето е отдолу. Ние обаче се надяваме на Него, независимо от последствията, които ще търпим. Хулени, подигравани, присмивани, бити по затвори и така нататък. Такова време ще дойде, защото натам върви света. Идва времето на черния кон от Откровението. А черния кон е символ на анархията. Вижте какво става по света. Северна Африка, Сирия, Турция, България, Бразилия. Какво става? Народ против народ. Сами против себе си. Едни срещу други. Защо? Такъв дух идва. И сега ядосват се някои сестри, братя, не мога да ги гледам, лъжат от телевизора. И аз ги гледах си и аз се ядосвам. Ами ще лъжат. Има един свети Нил Мироточиви. Той казва: по това ще познаете последното време, че управниците на народите ще се събират на конференции. И ще говорят, и ще говорят, и ще говорят, и ще говорят, и няма да намерят ни началото, ни край. Говорите ли? Ще говорят, но няма да могат да намерят ни началото, ни край. А човеците няма да се интересуват и няма да отговарят за вървежа на работите в техната власт. Няма да се, ще се интересуват. От печалбите, от далаверите, от други работи, и няма да ги интересува дали работата върви, дали не върви. Защото хората само преди половин век, аз като дете знам какво значеше една дума на един майстор да ти каже нещо, или един човек, или един шивач, или обощар да ти каже: на тая дата идва и си взима обувките, или нещо. Нема договори, нема подписи, нема нищо. Думата му е закон. Сега какво става? Управници днеска казва едно, утре говори друго. Утре говори друго. Моя директор ми нареди устно и казва: има там един мотокар, тритонен с Волгов двигател, дай го на ковашкия цех да работят. И идва там хората, направихме протокол, подписаха, вземаха го. Нали,
аз го предавам, те го взимат. Мина една година, потроши да го, викаме директор и казва: абе ти защо, вика, си дал мотокара на ковашкия цех? Ами защото ти ми каза да го дам. А има ли черно на бело, че съм ти казал? Е, щом ти искаш черно на бело, свърши с тази държава. Щом ти лъжеш, момента ме гледаш в очите и лъжеш, и си ми казал да предам, ами оправи се, сега го ремонтира. Разбирате ли какво правят човеците? Днеска говори едно, утре говори друго и каза: не съм го казал. Не съм. Защо? Защото безотговорна работа. Хората няма да държат на това, което са казани, което е в тяхната власт. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света имате скръб, но дерзайте, аз победих света. Затова вие, мили брати и сестри, които имате скръб в света, работите невероятно. Не ви разбират началници, не ви разбират колеги. Или както брат Динчо казва, винаги имат дразнители, които да ме дразнят. Човеци, които ще ви дразнат, имайте мир. Когато ви дразнат, помнете Христовия мир. Аз съм минал по този път и са ме дразнали много такива човеци. Много. Без да им съм направил когато и да е нещо или забележка или нещо, идват и почват. Нали, казвал съм това пример. Вика: ти ли бе, къв се мисли, ти бе, професор такъв. Нали, един такъв пример. Явно смениха в завода директор и главни инженер. Дойдоха нови човеци, които не ме познават. Както, ако знаете, на времето с Йосиф. И са ме наклепали пред тех. Срещаме главни инженер там по съдбите към Бояджината и казва: абе ти ли си Петър Върх? Аз съм. Те те оправя, аз тебе, професор такъв. Викам: добре, оправя. Какво направи Господ? На следващия ден мотокарите спряха да вдигат, да повдигат тежести. Събраха се 30 души инженери и не могат да открият къде е причината. Докараха специалисти от Казанлък, от хидравлика, завод. Там спът, търсят, роват, разглобяват. Нищо! Нищо не мога да открия. Накрая директора по техническите въпроси, инженер Иван Миндов, дойде при мен и вика: пак стигнахме до тебе. Викам: пак до професора дойдох. Какво ти трябва? Главният инженер с него. Викам: трябват ми две машини. Едната болна, едната здрава. И 3 дена срок. Толе, бе! За 3 дена ще открие. 30 дена тук се мъчат 50 души инженери и не мога да открия. Той ще открие, по-бре. Он му вика: добре, бе, добре. Ето, докарайте му един. Аз си направих сметка, че за 3 дена ще сменя цялата хидравлика и всеки час. Такава ми е логика. Взимам от болния мотокара една част и я слагам на здравия. Сменявам. Работи. Другата работи. Другата работи. И ще дойде едно време, когато тая част, която е причината, здравия ще спре да вди. Обаче Господ ми посочи резервуара и каза: в резервуара е причината. И аз казвам: Господи, невъзможно е. Невъзможно е. Резервуара да е причината. Смених цялата хидравлика. Той си работи. Е, стигнах вече накрай до резервуара. Викам: Господи, ще смена и резервуара. Сменям резервуара, жъп, спре да работи. И какво става?
събра ги, дойдоха на третия ден. Е, открили? И аз викам, да, открих по време. Открил си вятър. И викам, какъв вятър? Те са ме наклепали пред него, той е професор, той е такъв, той е инакъв. И ще ме оправя, че съм професор. Сега ще видим дали е вятър. Ако ти докараме 20 машини, за колко време ще ги оправиш? За 20 минути. Добре, хайде ще дойдем след един час. Докарайте му 20 машини. След един час идва генералният директор, води този Пенчев, се казваше шефа на ОТК-то. Провери ги, работят ли? Работят, другаро директор. Не работят. Не, работят, готови са за износ, добре са за износ. Не работят, а пеят, и пеят. И ако не бехме ги оправили, а целото поле, тук завод 6 септември се напълни с електрокари, които не могат да дигат. Не могат да открият повредата. 1-2 месеца. Всички щеха да ни изметат от тук, ако не бехме открили повредата. И той е генералният директор, те са говорили с главния инженер, нещо са коментирали. Понеделник целият технически състав на завода пред един мотокар. И ми вика мен и той вика. А сега обясни на тия професори къде е повредът. А главният инженер ми вика, напиши на едно листче къде е повредата, за да може да те наградим. Викаме, хубаво. Между другото, беха поснали по радио точката, който открие повредата, ще получи нов телевизор. Тогава телевизорите беха по 300 лева. Е, на мене ми дадоха 75 лева, аз ги давах на бригадата. Ако тия, дето са ме наклепали, беха открили повредата, щеха да им купат телевизор, щеха да им дадат 300 лева. Но мисълта ми е тая. Господ ще ви защити, както мен ме е защищавал. Ще те оправиме, професор. И какво? Оправихте ли? Не мога да му оправя. Защо? Защото говоря истината. Истината ще ви брани, истината ще ви пази, истината ще ви отваря врати. Не се плашете. Не се плашете. Но трябва да я говорим тая истина. Защото какво пише тук? Пътя, истината и живот. Това е път. Не може да участваме в лъжливи предприятия, в лъжи, в измами и да искаме истината да бъде на наша страна. Не може. Истината винаги ще изплува. Тя ще победи. Макар че аз съм чувал от близки, от далечни, от роднини. Стига с твоята истина, стига с тази истина. Истината е заровена дълбоко в океана, в морето. Нема истина. Има истина. Крайна сметка истината побеждава. Рано или късно тя излиза наяв. И народа казва, идва един, какъв ден беше? Видов ден. И тогава се вижда всичко. Всичко се вижда. Кой какво е правил, кому е служил, какво е вършил и ние ги виждаме, че истината изплува. И в църквата, и в обществото, и в навсякъде. Но това ни предупреждава Господ. Имайте мир в мене. Независимо от скърбите, търсете Христовия мир. Не допускайте да ви изкарват от равновесие, защото задачата на дявола е да ограби мира ни. Когато влизате в някой дом, казвайте мир на този дом. И ние сме свидетели, когато отиваме по домовете, да видите хора, християни, които не имат мир, които се бият. Мъжа и жената се бият, децата пищат. Не имат мир, ходят на църква, но не имат мир. Защо? Защото са познали греха вътре в и не се покоряват. Има едно съвсем лесно правило. Децата да почитат родителите, жената да се покорява на мъжа, мъжа да обича жената и да има страх от Бога и това е. И мира е в дома. Същото е и за
предприятието, същото е и за църквата, същото е и за държавата. Същото е и за държавата. Но дойде Антихрист и каза: еманципация. Жените равни на мъжете. Ема не са равни, не може. Има наистина жени, летци, космонавти. Знаете за Терешкова, че беше Валентина Терешкова космонавтка. 40 пъти обиколила земното кълбо, но въпреки всичко Господ казва: ако искате да има мир, това правете. Жени, покоряйте се на мъжете. Мъже, обичате жените си, не ги дразнете, не дразнете и децата си, не дразнете жените, защото има такъв дух като че ли. В България аз го виждам на много места, дори между вярващи, в която на шега мъжете дразнат жените си. И те се обръщат: брат Петър, кажи му, виж какво прави той. Ха-ха-ха-ха. Абе, жено, аз на шега, аз на майтап. Ма не си правете майтап с половинките си. Не си правете майтап. Това означава, че не ги обичате. Те искат така да ги разсмеят, нали, но ги оскърбяват. И ще имате мир. Но, знаете, нали, предупреждението в Исаия: няма мир за нечестивите. Няма мир. По време на комунизма имаше маса конгреси за мир. Хелзински конгрес. Там африкански, Найроби конгрес. Париж конгрес. В Берлин конгрес. Не знам къде. За мир. Само за мир. Ма какъв мир за нечестивите? Не може да има мир. Ще крадат, ще лъжат, ще убиват и ще искат мир. Не може. Няма мир за нечестивите. И така това пророчество на нашия Господ Исус Христос за Святия Дух се изпълни не само на Петдесетница, но и в самите нас. И тук, нали, има много проповедници, които казват: Святия Дух се даде един път за винаги на Петдесетница в Йерусалим и нема нужда повече да се излива Святия Дух и да искате Святия Дух. Така ли? Не е така. Защо? Защото Исус казва: а колко повече Отец ще даде Святия Дух на оня, който иска. Който е, но който не иска, няма да стане. Аз разговарям с тук с едни брати там от Баптистката църква и сестри. Ами брат Петър, ако Господ иска да ни кръсти, да ни кръсти, ама ние не смеем да искаме. Ема нема да ви кръсти, защото пише, че трябва да поискате. Ама страх ни е, като ви е страх. Нема да стане. Трябва да му се доверите. Вие не вярвате на думите на Исус. Ако некой от вас, които сте зли, сина ви поиска хляб, камък ли ще му дадеш? Ако поиска риба, змия ли ще му дадеш? Ако поиска яйце, скорпия ли ще му дадеш? И вие, които сте зли, знаете да давате добри давания на децата си, колко повече Отец ми ще даде Святия Дух на ония, които искат. Еми, него, защо ще ви е страх? От какво ви е страх? Исус го казва. От какво ви е страх? Ама и там в Пинде имало некои, дето говорили на чужди езици. Ама те може да си говорят на които се искат езици. Мен не ме интересува Индия. Мен ме интересуват думите на Исус. Защото Той казва: в моите думи има дух и живот. Дух и живот има в Неговите думи, не в думите на индийците. И затова не се страхувайте, както някои се страхуват, че като проговорили на чуш език, оле-ле това от дявола, другите ги обте и вътре в душите им става война, духовна война. Дали от Бога, дали не, а това е, се осквернява съвестта на такива хора. И затова такива учители ще получат по-големо осъждение, които казват: не дей да говориш на език, не дей да говориш за тия видения. Нали, постоянно се говори за нашето събрание. Какви са тия видения там, бе? Какво е това, бе? Тия, да не са, вика, апостоли там, какви са с тия видения? Ми видения изпълнява се втората глава от Деяния на апостолите.
а юношите ви ще виждат видение, рабите и рабините ви ще пророкуват, старците ви ще сънуват пророчески сънища и ви изпълнява се Словото. Изпълнява се Словото. А това, че във вашите църкви не се изпълнява, това не сме виновни ние. Нали? Вас ви е страх. И защо ги е страх? Защото имало лъжливи дарби. Ами има лъжливи дарби. Винаги имало лъжепророци. В Израел колко лъжепророци? Ама виреха ли лъжепророците пред пророците? Ако има истински дарби, лъжливите ще отпаднат. Лъжливите автоматически отпадат и ние сме свидетели. Тук няма да ги щадиме тия брати и сестри. Дойдоха тук и казват Петър Велев, нали казаха тук Краси, коя беше там? Таня, Краси и други тук. Братя казаха Асен е похудил Святия Дух и няма да бъде изцелен. Това е лъжепророчество. Обаче по цяла България гръмна църквите гръмна. Петър Велев е казал, че Асен е похудил Святия Дух и няма да бъде изцелен. Такова нещо Петър Велев не е казал. И какво стана след това? Таня си замина, нема. Здравка, тая, как се казваш? Краси. Краси. И тя закъса. Братята, които беха го казали, коленичиха, обадиха се на брат Асен. Аз го казах, не го е казал Петър Велев. И Бог ги помил. Може ли да виреят лъжливите дарби? Нема да виреят. Като има истински дарби, нема да виреят лъжливите. Затова оставете се в ръцете на Святия Дух да ви ръководи, да ни изобличава, да ни поправя, да ни утешава и да ни изцерява. Той го прави. Той го върши. Отивам и ако не отида, няма да ви изпрата Святия Дух. И за вас е по-добре аз да си заминат, а да дойде Святия Дух и да ви ръководи. И той ни ръководи. И защо да не му се доверяваме, като виждаме всеки ден делата на Святия Дух, плодовете, които той дава на едно или на друго място. И така да приемаме Святия Дух, да му се доверяваме, да го обичаме. Защото Святия Дух е третото лице на Божеството. Третото лице на Божеството. И тук има едно друго залитане, че пък ние сме едва ли не командири на Святия Дух. Нема такова нещо. Третото лице на Божеството. Това е Святия Дух. И когато един човек говори на език, той говори неговия дух, когато говоря аз на език, моя дух говори тайни на Святия Дух. А чувам някой казват, когато някой говори на език, Святия Дух говори тайни на Бога. Как ще говори тайни на Бога? Между Святия Дух и Бога има ли тайни? Ми нали е един? Нали е едно Божество, Отец, Син и Святия Дух? Моя, Твоя Дух говори тайни на Бога, защото Твоя Дух прониква и Святия Дух прониква до мозъка на костите и знае всичко. А лукавия и ангелите искат да надникнат в тая тайна, но не могат. И сега казват православните братя и си там ръководители. Евангелските църкви не признават тайните. Как да не ги признават? Това тайна ли е? Моя дух да говори тайна на Бога. Признавам го. А вие признавате ли го? Вие, братя свещеници, признавате ли го? Че когато моя дух говори когато говоря на непознат език, моя дух говори тайни на Бога и тайни на Святия Дух. Признаваме таинствата. Има много неща, които са, не са ни дадени. Защо? Защото Исус каза тук на апостолите в 16 глава от Йоан. Има много неща да ви кажа, но не можете да ги понесете. Не можете. И ние некой път не може да понесеме некои работи. И затова Господ не ни ги дава. Може да викаме, да постиме, но той не ги дава. Защо? Защото няма да може да ги понесем. Ще почнем да... Защо Господи? Защо Господи? Защо Господи?
Тая дума не я задавайте на Бога, защото Той задава въпросите, не ние. Той задава въпросите, а не ние да му задаваме въпросите. Ами добре, брата и сестри, ще се молиме за нуждите на този народ, за България, за мир в България. Обаче помнете това, не можем да променим света. Защо? Защото осъди. Защото не приема Исус. Защото го отхвърля. И защото казва тая книга, нали, скоро слушах там, се препираха за пак за вероучението от Министерство на културата. Ами това Библията вече няма какво да я четеме, тя е минало времето, не знам какво. Никога няма да й мине времето. Никога няма да й мине времето. Небето и земята ще преминат, но думите ми няма да преминат, господа професори. Няма да преминат думите на Исус. Вие ще си преминете, ще дойдат други професори и философи, но думите на Исус ще останат. Ще останат, те записани на небесата. Брат Благой, заповядай.